В основата на поста е борбата с греха чрез въздържание от храна. Болните задължително трябва да се посъветват с лекар. Бременните жени да се отнасят много внимателно към този процес. На малките деца и пътешествениците се разрешава облегчен режим. Постът не е цел, а средство за смирение на плътта и очистване от грехове. Телесното въздържание заедно с духовното образуват истинския пост. Духовният пост е въздържание от клюки, обиди в семейство, било в обществото. Това е духовния пост. И непрекъснато присъствие в Божия дом на молитва. Пречистване на душата и сърцето от всякакви грехове, защото всички хора, независимо свещеници, каквито ще да са, те са хора и грешат. Най-много грешим с езика си. Поговорката казва, езикът кости няма, но кости руши. Тъй, че трябва да се въздържаме от най-много от клюкарството. Без молитва и покаяние постът се превръща само в една диета. Най-възрастният свещеник в храма Света Троица, отец Минко, допълни още, че е нужно повече уважение един към друг. Аз съм русенец. Никой човек, като минава, като че минава през турски гробища. Няма поздрав към един към друг. Това значи неуважение един към друг, а трябва да се уважаваме като хора, независимо какви сме. За православния човек постът е съвкупност от добри дела, искрена молитва, въздържание от всичко, включително и от храна, но най-вече въздържание от лошите помисли.